Hello, I'm Elza, and this week we continue our exploration of Bulgarian traditional product by meeting the people who make them. Now I'm on my way to meet Mano Todorov, who lives in Tsarevo and runs a bee farm with his family. Tsarevo is a small Black Sea coast town, and it's just a 30 kilometer north of Turkish border. Honey has been consumed and used for its antibacterial properties all around the world for millennia. The ancient Egyptians, the Romans, the Chinese, the Assyrians, all of them had added that liquid gold to their diet. Archaeologists even discovered the cave paintings depicting people harvesting honey that date back to 8,000 years before Christ. Now Mano might not have been around for thousands of years, but he and his family have been beekeeper for 3 generations. Their honey is known in Bulgaria as Stranja honey, in reference to the nearby Stranja mountains, where their bees go to collect the molasses from oak trees. Oak Stranja honey is 100% organic and it has deep brown color. It is protected by European Commission and might say that it is one of the most tastiest and delicious honey. Let's find out. Hello, добър ден. Nice to meet you. My name is Elza. Добър ден, моето име е Елза. Добре дошли. Welcome. I'm really happy to be here. Много се радвам, че дойдохме. And I'm really glad to see you. Наистина се радвам да ви видя. За нас ще бъде чест и удоволствие да представяме странджевския иман в мед като защитено наименование за произход. Пчеларска ферма Мана, в която работиме всички. Това е семейството, значи аз, жената и децата. Като казвам децата, разбирате, 34-5 годишни. Сега, историята, съвсем кратко историята, значи преди повече от 50 години, 52-3 години вече, в село Фазаново, там оттам тръгнахме всъщност с 6 кошера, с 6 пчелни семейства. В рамките на всички тези години успяхме и сега в момента работиме с 650 пчелни семейства. Лятно време работим по следната схема. Питите с мед, с буса пристигат тук, в магазини, в корпуси. След което това е машина за разпечатване. Значи, тук автоматична машина за разпечатване. След като машината разпечата и питите, сравнително добра техника, пристъпваме към следващата дейност. Значи това е една уникална центрофуга. Дай на ръчно едно. Интересното тук е, че след като зададеме програмата, това е сега на слаби обороти, но не само пробваме, след като зададеме програмата, през това време машината разпечатва. Тоест, докато завъртят центрофугата, докато центрофугира меда, машината разпечатва и става много бързо и лесно. След това, машината може да се свечи. След това, този мед от тук отива в, това се казва декантираща вана. Искам да ви кажа още 2-3 неща важни според мен. Това, което виждате тук, не знам, ето тук можете да виждате ли са, тук това са листни въшки. Ето тук отблизо може да зададете. Всъщност, манове мед се получава благодарение на тези листни въшки, които се вадят от цветите на маната. Това е по дъба. Това, което виждате тук,
има така наречената жълда ламина. Т.е. има момент, когато пчелите работят върху жълъда. И другото, което искам да отбележа, конкретно за Странджевския манов мед като защитено наименование, работихме дълги години, но успяхме да го регистрираме в Европейска комисия. Тук виждате еврокомисар Мария Габриел, еврокомисар Фил Хоган, колежката Елка Божилова от Министерството и аз на 2 април 2019 година излезна регламент на Европейска комисия, тази, за който много години се борихме, и имах уникален шанс да получа този документ в Европейска комисия. Това за мен беше наистина голямо удоволствие. Няколко пъти съм бил в Европарламент по пчеларски въпроси, но това за мен е много важно. Всъщност, тук трябва да отбележим, че да, ние 7 човека регистрирахме продукта, но право върху това защитено наименование могат да кандидатстват всички пчелари, които пчелините са целогодишно разположени в Странджа планина и спазват продуктовата спецификация, изискванията и правилата на продуктовата спецификация. В световния стандарт е казано, че над 0,8 милисименса се смята за манов мед. В нашата продуктова спецификация за защитено наименование за произход странджевски манов мед показателите са завишени. Тоест, над 0,95 милисименса се смята за манов мед. Има някакъв природен феномен в Странджа в момента и това е много важно. И сега предстои научни изследвания, за да се докаже каква е точно причината. През всичките тези години работихме усилено върху качеството. Тази година, ето тук може да видите, тази година, благодарение на Стоян, в Лондон на световно изложение, където участваха 106 държави, 12 777 продукта от 3 златни звезди. Ние нашата фирма взима 2 златни звезди. Образно казвам нещо като сребърен медал. Нали, така да го кажем, защото 10% от всички тези 12 000 продукта получават награди. През 2000 година получих приз пчелар номер 1 на България за 2000 година от вестник Пчела и кошер, наградата от вестник Пчела и кошер и Националната асоциация по пчеларство. Иначе, що се касае за пчелите, това е, как да кажа, това е в сърцето ми, в ума, в душата ми, защото когато отивам на пчелите, работя с истинско удоволствие и през всички тези години сме доказали, че наистина пчелите имат бъдеще тук в Странджа. Още през далечната 1967 година, 1967 година, си спомням като много малък сред пчелите, а първите архивни кадри са през пролета на 1969 година, когато съм помагал на моите родители. Сме ходили на пчелините и всичко това е документирано. Съжалявам, че не вземахме тези фотографии повече от 50 години. По време на активния сезон първата работа е сутринта да се отиде на пчеличките и да се видят как работят и за всеки ден си има определени дейности. Ако започнем примерно от пролета, постепенно развитие на пчелните семейства, след като се развият пчелните семейства, поставяне на магазини, на пити, това ще го видим и сега на пчелните семейства. Най-важното е, когато има много добра паша, добър медобер, центрофугирането на меда, изваждането центрофугирането на меда е най-важният момент. Разбира се, борба с вредителите по пчелите, болести и така нататък, че също е много важно.
Най-важното е, че този продукт е с много високо качество, Странджевски еманов мед, този, който ние произвеждаме, и вие видяхте в тези награди, които имаме, и има много добър пазар, много добро търсене вследствие на високото качество. Целта не е пчеларя да произведе едно количество да продаде, да ще вземе по-добра цена, гарантирано качество. Друга е целта. Всеки, който прекоси България по вода, суша, по въздух, още когато е в самолета или в превозното средство, трябва да знае. Влизаме вече в България. Какво е характерно за България? Кои продукти са характерни? Ами защитеното наименование за произход Странджевски еманов мед е първият продукт, регистриран като такъв. Ето това е специфично за Странджа, характерно. Това, което ми се иска на мен и на колегите и би трябвало на кметовете на общините, защото това е за целия регион Странджа, 5 общини. Царево, Малко Търново, Средец, Созопол и Приморско. Да има динамика, да има туризъм. Хората да дойдат тук, да се изкарат плажа и да си вземат от този продукт. Това ще стане след време, това съм сигурен. И сега от тук нататък кметовете на населените места, общинските съвети, всички трябва да се говори и да се популяризира този висококачествен продукт. Той е факт вече. Вече вижда се един подем, разбирате ли? Вижда се един подем. Почва да пита, да дегустира. Нали, тази година проведохме 17-то изложение на фестивал на Странджевски еманов мед. Да, аз може да съм двигател, инициатор и двигател на всичко това, което направихме. През много години труд, много години работа, но успяхме. И когато има резултат, накрая трябва да отбележим, че през последните години имаме голямо търсене и запитване от други държави. В България този продукт е много известен вече, но примерно от Китай, от Япония, от Белгия, от Обединеното кралство също имаме поръчки, Дания също, така че има вече, даже аз по едно време казах, Европа полудя по Странджевски еманов мед. Имаме запитване, верно, че количествата тази година са средни, като количество средно и надолу. Но имаме голямо търсене, голямо запитване и това вече, което мога да кажа, че медът е изчерпан в Странджа. Почти вече не може да се намери. Има все още, но има голямо търсене, а предлагането е малко. Има много... Причините за високата смъртност, както се казва, са комплексни. Тоест, има много причини, като вароатозата, нали, прословутите кърлежи и много други. Пръскане и така нататък. За Странджа конкретно, да, преди години имахме една... Значи, това беше 2014-15 година зимата, имахме висока смъртност, но сега всичко е под контрол. Пчелните семейства по принцип зимуват добре, развиват се добре и сега тук главното е, вижте, мановия мед е продукт на дивата природа. Тоест, никой не може да каже какви количества манов мед пчелите ще съберат. Всичко е зависи от метеорологичните условия, от продуцентите на маната, тези листни въшки, за които говорихме. Така че да, по принцип има проблеми с високата смъртност, но в Странджа е под контрол. Много важно значение е сектор пчеларство, тъй като, както всички знаем, около 75-80% от опрашването се дължи на пчелите и на другите насекоми, които опрашват. И благодарение на пчелите всеки го признава това нещо и всеки го споделя, но няма отговор на това в положителна насока, за което говорим за това подпомагане. И истината е, че разбират, да, полезно е, но без пчели, без опрашителна дейност, доказано е, че няма бъдеще. Така че крайно време да се обърне по-голямо внимание на сектор пчеларство. Всеки, сега, може да не съм точен, но на нашата трапеза голяма част от продуктите са благодарение на пчелите. Bulgaria is a country which produces 10,000 tons of honey. 8,000 tons of honey is sold in Europe. And it should be noticed that honey is the most likable product all around the world. So Bulgarians are not exceptions as well. If you come to Bulgaria, you have to taste their traditional honey and the dessert, which is made by honey, walnuts and yogurt. It tastes so very good and delicious.
снага моме бъчва за туршия, твоята тенка снага моме бъчва за туршия. Не ти я искам моме, не ти я сакам, не ти я искам моме, търси я за тебе.